сега най-вълнуващия миг, най-красивата, най-чаровната булка. Ще станем на крака, за да я посрещнем, защото тя идва с нейния баща. Днес вие дойдохте тук, водени от желанието си да създадете семейство. Стъпката, която правите днес, е голяма отговорност. Първо пред вас самите, пред вашите родители и пред вашите гости. Симона Ивова Петрашкова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Стефан Константинов Георгиев? Да. Стефан Константинов Георгиев. Ни малко. Съгласен ли сте да включите граждански брак с Симона Ивова Петрашкова? Да. Настъпи го! Настъпи го! Лека! Thank you.